е представен като финал на нашите официално награждаване преди една красива лекция, която ще чуем. Три момичета, които за първи път излизат и представят една много красива песен Самодива, изпълнена от Невена Тонева на 2013 година на Пирин Пее. Само малко секундичка, че имаме приготовление.
сега в момента ви представя поминно. Солистите на групата Акаджан, Анабел и Зефирен. Те са в този цел отворено, но и съдно ми читали внука в 1970 с педагог, няма да казвам кой. Ще бъда малко по-скромна.